Относно вкопаните дръжки на кошерите. Ето по този начин смятам аз, че трябва да изглеждат те. Като изработването го правя на фреза с ето такъв нож. Два ножа са на главата, тъй като дълбочината е доста голяма за едно сваляне 15 мм. Се минават най-малко два пъти. Имаме две ограничения, поставени на линяла, които ни определят дължината на дръжката. И сега ще ви покажа как става минаването. Значи важно е самия линял да е по формата на ножа, за да се избегне отчупването. Тук при първото минаване се е получило отчупване, понеже стружката е доста голяма. Сега ще видите, че след финалното минаване, ето, ако се вижда, след финалното минаване с по-малка стружка няма отчепване.